Сега ще разгледаме HTML таблиците. Това са онези тагове, които ни помагат да подреждаме таблично някаква информация. Доста често се налага да се използват. Всъщност, едно време още в зората на уеб, може би към бума на уеб по-скоро, повечето страници като подредба се правиха именно чрез таблици. Тоест, правеше се една голяма таблица и тя се разделяше на някакви редове, примерно header и footer, content, navigation, примерно някакъв sidebar, и това цялото нещо представляваше таблица. В едно време така се правеха дизайните, след което хората малко поумняха и се наложи стила на използване на дивове, а сега покрай HTML5 вече се използват и тези семантичните тагове, header, footer, site, така нататък, и основно чрез CSS се подреждат нещата, така че в момента HTML таблиците се използват основно, когато трябва да визуализираме някаква таблична информация. Сега ще разгледаме как се правят прости таблици, как изглежда една изцяло написана, т.е. пълна таблица, какво са клетки за данни, какво са клетки и хедър клетки, как можем да влагаме една таблица в друга. Малко по-сложни таблици ще видим, т.е. някакви атрибути, с които можем да влияем върху начина, по който таблиците се визуализират. Ще видим широчина на клетките, spacing, padding и групиране на клетки в една обща, т.е. span. Тук с тази презентация конкретно аналогията е с Excel. Нали, там също имаме таблици, също могат да бъдат стилизирани по някакъв начин, имаме header редове, имаме възможност да групираме няколко клетки в една, да ги правим една обща и така нататък. HTML ни дава също синтаксис, по-скоро и тагове, с които можем да постигнем ефекта на таблиците. HTML таблици, казахме, служат тези атрибути, всичките свързани с таблици, да представят таблични данни. Служат само за това. Не използвайте таблици, когато искате едно нещо да го сложите отляво, а друго отдясно, да си направите таблица с две клетки. Това нещо е много грешно. Само когато наистина имате нещо, което е таблица. Конкретен пример. Пак ще се върнем на BGColor. Ето това нещо е таблица. Както и да го въртите, както и да го гледате, това е таблична информация и тя се чрез table атрибути се визуализира на екрана. Отново табличните тагове, освен нали, че карат нещо да изглежда като таблица, те носят информация, че това нещо е таблична информация, какви са колоните носи информация, хедерите на колоните и така нататък. Кои са таговете, с които можем да постигнем ефекта на таблица? Началото и края на таблица се отбелязват с тага table. Отваряш таг table, някакви други неща, други тагове, клетки и така нататък. И в края на таблицата затваряме таблицата с затваряш таг table. Когато искаме да започнем описването на ред в нашата таблица, всъщност таблиците се описват в HTML по редове. Всеки ред се отделя с този таг tr, което означава съкращение от table row. И този таг, между него се слагат някакви клетки. Тоест нашата таблица се пълни, ако това е таблицата, се пълни така. Този ред и в него една по една клетките. След това следващия ред една по една клетките. Нали? За разлика от другия вариант, при който пълните колона, след това друга колона, което не е дефолтния начин, по който в HTML се създават таблиците. Та, TR е този таг, с който можем да започнем ред в таблица, а TD, както и TH, тези два тага, съответно отварящ и затварящ, с цел да направят клетка в таблицата, която да представлява клетка за данни TD или TH, което е header клетка на нашата таблица. Тези TD-та се слагат в TR таговете. Ще видите след малко една таблица как изглежда. Пак ви казвам, таблиците не бива да ги използваме за лейаут. Колкото и да изглежда лесно и да ни сърби ръката да направим една таблица и две клетки и тук да сложим това отляво, това отдясно. Много по-правилно е да сложим два дива и чрез CSS float left, float right или float left и на двата да ги накараме да са на един ред и да са подредени една след друга.
Така. Ето ви една простичка HTML таблица как изглежда. Имаме отварящ tag table, съответно и затварящ такъв отзад и някакви атрибути. За сега тия атрибути ги пренебрегнем, те не са толкова важни случая. Та отваряме tag table и го затваряме. След това за всеки един ред от таблицата, който искаме да визуализираме, слагаме по един tr атрибут table row и този tr атрибут оказва, че това е ред. В него евентуално можем да имаме или да нямаме някакви клетки. Всяка клетка се описва с td или th атрибут. Като вече в тази клетка, с останалите тагове, които учихме, можем да описваме какво да се намира в тази клетка. Например, ако нарисуваме тази таблица, тя би изглеждала като 3 реда и 2 колони. Това нещо тук, тази картинка ще се намира тук. Този линк ще се намира тук. След това с TR затваряме стария и започваме нов ред. Започваме да описваме клетките, които се намират в тази таблица. Тук пак ще имаме някаква картинка. Тук ще имаме някакъв линк. Нали? Тук отново, следващия, последния, трети ред. Картинка, първия таг. Тук, т.е. първата клетка. И във втората клетка ще имаме линк. Така и... това нещо ще изкара такава таблица. Разбира се, отново браузерите са толерантни към нас и ако забравим този ред, това, което ще стане, е, че този ред просто ще липсва. Останалите неща пак се подредят така, т.е. извинявайте тази клетка. Тук пак ще имаме картинка, тук пак ще имаме линк, тук пак ще имаме картинка, тук ще имаме празно. Обаче следващите неща, въпреки че тук сме изпуснали клетка, ще продължат на следващия ред. Картинка, линк. Това ще е ефекта, ако пропуснем да кажем някой TD, да? Окей, добре. Ако имаш един допълнителен, ще се визуализира напротив, е тук. Просто горе ще са празни. Таблицата ти ще стане с 3 колони, горе се носи ги изпусна на другите места. Друго специфично... Това може да си CSS, да. Съответните клетки може да са на проценти или на пиксели, колко да са големи. Друга особеност е какво става, ако можем, ние ще видим след малко с код, можем да групираме няколко клетки в една. Тоест, мога да кажа call span на тази клетка, 2, и тя да взема мястото на тази и на следващата клетка. Тоест, мога една единствена клетка да имам, тук тази картинка, и тя да взема е тук в случая мястото на следващата след нея. Това се прави с call span или row span. Така, да видим демото за това нещо. Така. Това, което видяхме на слайда, всъщност го има тук като код. Как изглежда визуално? Ами, първа колона картинка. Тоест, първа колона, първа клетка. След това имаме линк. След това нова картинка, след това пак линк. След това картинка и след това линк. Това нещо е таблица с три реда и по две клетки във всеки ред. Естествено, тук можем с Inspect Element, нали, в Roma, да видим конкретно даден елемент, как изглежда като код. Можем да го, примерно, да го изтрием, да видим какъв ще е ефект от това да изтрием този ред. Например, целия. Даваме Delete Node. Какво се получава? Ами, това, което се получава, нашата таблица изглежда ето така. Първата колона е дебела колкото най-дългата, т.е. е дълга толкова колкото е най-дългата клетка, в случая Lecture 2. Тук, тъй като нямаме друг TD, това остава празно. Както виждате, останалите си карат по картинка-линк, както са си декларирани. Така. И е, тук вече можем да видим всяка една от клетките, колко място взема, какво се случва и така нататък. Можем да сложим като атрибут на таблицата border равно на 1. Отново това е само за да тестваме, по принцип се прави с CSS и това може да ни позволи да видим как изглежда в момента нашата таблица, като разчертаем клетките и да имат някакъв border. Съответно можем да вдигнем бордера, за да стане по-дебело. Това общо взето е нашата таблица.
Така, има два вида клетки, които можем да слагаме в дадена таблица. Аз си споменах за тях. Едните са клетките, които съдържат данни. Data cells, те се маркират с атрибута, т.е. с тага TD, Table Data. И в тях семантично се натрупват, т.е. се слагат някакви неща, които са данни. Примерно име и някаква оценка. И има друг тип клетки, т.е. тагове за клетки. Таговете, които представляват клетки, които са хедери. Т.е. да кажем, имаме заглавие на някаква колона, в случая първата колона, това е първия ред, извинявайте, ни служи за заглавията на колоните. Full name и mark. Съответно да индикира в коя колона какво ще имаме. Разликата между TH и TD, първо е, че TH има малко по-различен стил, нали, съответно TH са болнати вътре нещата. По-важната разлика е, че това носи отново семантичен смисъл. TH означава header на колоната, а TD означава date, т.е. някакъв запис в тази таблица. Така, демото, ето тази, това демо с таблиците, имаме full name, mark, съответно оценки. Не съм ги писал аз, да не ме обвиняват колегите. И това нещо, всъщност, визуализира няколко реда, първи от които table header, следващите редове, съответно данните за всяка от колоните. Това нещо, ако го отворим, изглежда така. Съответно, можем пак да му сложим някакъв border. Така, и при което да видим как точно изглежда всяка една от клетките. Първи ред, header колоната, виждате, особеността на TH, те са болнати и са центрирани. Това е разликата в стила. Естествено, чрез CSS можем да ги контролираме как точно да изглеждат. Може да не са по-различни от, примерно, TH, от TD. Така, и сега ще ви покажа една пълна, изчерпателна HTML таблица, която си има всичко. По принцип, за да донесем още допълнителен семантичен смисъл на таблиците, са измислени допълнителни HTML тагове. Тагове, които указват къде е хедера на таблицата, т.е. заглавието на таблицата, къде е футъра на таблицата, евентуално някакви, примерно, сумата от колоната или някаква друга допълнителна информация, която седи в края на дадена таблица. И тагове, които указват или таг, който указва къде е бодито или съответно редовете с данните в нашата таблица. Какви са тия тагове? Ами, T-head е таг, в който се съдържат редовете, в които са основно TH елементите, нали? Съответно за главната част от нашата таблица. T-body е таг, който съдържа в себе си колекция от редовете, които носят данни в нашата таблица. T-foot е футъра, т.е. някакви обобщени данни, да кажем сумата от колоната и други подобни, които можем да визуализираме там, т.е. да отделим реално редовете по смисъл от хедър, между хедъра, бодито и фута. Също така можем да използваме атрибута callGroup, с което да декларираме колоните и да декларираме колко ще е широка всяка от колоните с този tag callGroup и съответно колоните call. Ето ви една пълна таблица, как би изглеждала, ако трябва да напишем. Не, че тази, която гледахме преди малко е грешна или че е невярна, просто тази носи допълнителна информация. Примерно, в call group можем да наредим колоните, в случая имаме две колони, и за всяка от колоните можем да сложим някакъв стайл. Например, първата колона е с широчина 100 пиксела. Фиксирана широчина, винаги 100 пиксела. Втората колона няма никакви зададени атрибути и си остават дефолтните. Това слагаме в call group. След това отваряме t-head, так, съответно го затваряме и в него слагаме редовете, в случая единия ред, които са описани за главните елементи от нашата страница. Съответно, tablehead са заглавията на нашата таблица. След което правим tablefoot. Забележете, че мога в произволен ред да декларирам tablehead, tablefoot и tablebody. Подредбата им ще бъде head, body и foot. Това, че ги декларирам първо с head и foot, е за удобство на човек, който ги пише. Примерно на човек, който ще чете HTML кода.
След това декларирам какво ще имам в футъра. В футъра ще имам един ред, който ще имам в футъра. Едно и футър, две като клетки. И в table body-то вече списъка с редовете, които са част от данните на таблицата, съответно два реда с някакви рандъм текстове в случая. Така, хедера, футъра и body-то. Накрая, TH имаме в хедера, колоните са описани в call group и е това е резултата, който ще се визуализира от тази таблица. Може да забележим, че първата колона е по-широка от втората. Обикновено е толкова, колкото е най-широката клетка. В случая обаче е точно 100 пиксела, колкото е указано, или 200 пиксела, колкото е указано в call style. Така, и въпреки, че фулта е преди table body-то, той се визуализира отдолу, както може да видите на скриншот. Така. Можем да видим демото. Ето тук са зададени широчини на двете колони. 300 пиксела на първата, 250 на втората. Съответно имаме хедера с калм 1, калм 2, футъра тук зададен. И след това редовете, които описват данните. Ето, и това изглежда по този начин. Естествено, махам това, местя това най-отдолу. Да кажем, махам това и това. И визуално абсолютно нищо няма да се промени. Разликата отново е в смисъла на таговете. Естествено, ако махна това, нещата ще се променят, защото стиловете няма да се прилагат вече и таблицата ще изглежда така, както би изглеждал без тях. Така че това нещо е за визуалната част е важно, но останалите неща не са. Така, вложени таблици. Как можем да влагаме таблица една в друга? Ами, както можем да влагаме всеки таг в почти всеки друг таг, така можем да влагаме, да слагаме таблица вътре в дадена клетка на друга таблица. И това естествено може да продължава до безкрайност, в зависимост от нуждите, които имаме да визуализираме данните. В случая имаме table, някакъв ред, някаква клетка, втора клетка и в тази втора клетка вече имаме нова таблица, която отговаря на същите правила. Таблица, ред, клетка. И съответно, това е първата таблица, това е първата клетка от първата таблица, това е втората клетка от първата таблица, в която има нова таблица, вече с това е втората таблица. Вече тя си има две клетки, един ред и две клетки, които са first name и last name и можем да видим всъщност това нещо. Визуално е това нещо тук. Така, и за това имаме демо. Тук е приложен някакъв CSS. Казано е бордъра на клетките да са един пиксел и с цвят някакво тъмно-сиво. Клетките, които се намират в други клетки, това е този CSS селектор, да бъдат оцветени в червено. Идеята е визуално да разберем, да си отделим двете таблици една от друга, просто да видим как това нещо изглежда. Таблица, ред, клетка, клетка, във втората клетка на първата таблица, нова таблица, ред и две клетки. И ето резултата. Сивото тук за клетките на първата таблица и червеното за клетките на втората таблица. Не знам доколко се вижда на проекторите контрастно, но е така. Някакви въпроси до тук? Окей, табличките са лесни. Малко по-сложни неща, които можем да правим с таблиците. Можем да прилагаме различни отстъпи. Можем да контролираме отстъпите между две клетки, както и отстъпите между клетката и съдържанието вътре в нея. Едно се нарича spacing или margin, после като учим в CSS, spacing или margin, а друго се нарича padding. Margin или spacing е разстоянието между елементите. В случая при таблиците това е разстоянието между клетките. Можем с този атрибут cell spacing да задаваме някаква стойност в брой пиксели между разстояние между клетките в дадена таблица. Този атрибут се прилага върху тага table. Ще видим демонстрация след малко. А паддинга означава колко е разстоянието между бордъра на съответния елемент и съдържанието вътре в него.
Всъщност интересно е да се запознаете така наречения боксинг модел. Той тук е нарисуван доста така разбираемо. Боксинг модела, това е начина, по който веб браузерите интерпретират даден елемент като кутийка. Той се състои от няколко основни неща. Първото нещо е разстоянието на този елемент спрямо останалите около него. Ляво, дясно, нагоре и надолу. Това разстояние между самия елемент и останалите се нарича margin. Съответно, ние като учим CSS ще задълбавим повече в това, но този margin може да се контролира чрез CSS. В случая се нарича spacing, cell spacing при таблиците. Следващото нещо, което има един елемент, това е неговия border. Това е неговите... Точно border си е това, когато искаме границите му да бъдат очертани. Можем да направим бордера му да е дебел. Примерно, можем да направим е такъв бордер за даден елемент. Нали? А можем да направим и някакъв много по-тънък бордер. Съответно, в зависимост от нуждите. Това нещо също се контролира и също е част от боксинг модела. Т.е. оказва влияние върху размера на нашия елемент. Така. И след бордера вече имаме някакво съдържание. Това съдържание вътре, разстоянието между него и бордера се нарича padding. Случая при таблиците cell padding. Това е ето това разстояние от съдържанието тук до бордера. Това нещо е padding. И вече съответно елемента може да няма padding, може да няма margin. Може, разбира се, да няма и border. Когато няма border, тогава маржина и падинга се сливат в една точка. Съответно и по този начин се мери къде точно трябва да бъде поставено съдържанието на елементи, къде точно трябва да бъдат поставени останалите елементи около него. Cell spacing-а, именно разстоянието между клетките, cell padding-а, разстоянието между съдържанието и границата на клетките, border. Тези две неща се задават като атрибут на table тага. Cell spacing в случая и cell padding. Тук спейсинга между клетките е 15, между бордера и съдържанието е 0. Съответно. И ето го резултат. Когато спейсинга е 15 и сме сложили да има бордер таблицата, виждате, че разстоянието между границата на таблицата и между две клетки е 15. Докато когато сме сложили във втория пример cell padding 10, тогава бордерите са залепени един до друг, но разстоянието от бордера между текста е 10 пиксела. В случая на клетките в тази таблица. Така, имаме демо и за това можем да си поиграем ето тук с Chrome Developer Tools. Можем да дигнем спейсинга и да видим какво се получава. Можем да дигнем падинга, например, и да видим какъв ще е ефектът от това и да си поиграем, за да разберем всъщност нещата. Ако маркираме дадена клетка, т.е. в случая second, можем ето тук да видим колко пиксела е бордера, в случая 2 пиксела, и колко пиксела е падинга на този елемент спрямо бордера му. Както и можем да видим колко всъщност е в пиксели е размера на текста вътре, че е 46 на 20 пиксела. 46 е широчина, 20 пиксела височина. Съответно и тук е това само CSS таговете, CSS атрибутите. Разстоянието между тази клетка и останалите тук не се визуализира. По-скоро този инструмент на Chrome е полезен, когато имаме дивове наредени един до друг и трябва да гледаме какво е разстоянието между тях. Така и последно нещо, може би, това е как можем да групираме, както ви казах преди малко, няколко клетки да се държат като една, т.е. една клетка да взема мястото на себе си и на още няколко съседни на нея клетки. Това се прави чрез, това важи както по колони, така и по редове, и се прави с така наречените спанове, call span и row span. Например, една обикновена таблица, в случая 2 на 2, как би изглеждала? Би изглеждала като два реда и две колони. Когато обаче на втория ред, на първата клетка, първото TD в случая, сложим атрибут callSpan
равно на 2 като стойност, тогава тази клетка почва да се държи така. Тоест, тя започва да взема мястото си, което е нейното, плюс на следващата, т.е. на 2 клетки мястото. И ако сложим следващата клетка, тя ще излезе отвън. Т.е. вече тук, слагайки колспан, все едно сме изяли мястото на втората клетка. Това е ако сложим колспан. Ако сложим ролспан... Ами много зависи. По принцип, ако не е добра идея пък да вмъкваме много HTML тагове един в друг, защото това прави нашата страница тромава. Аз бих ти препоръчал, ако става въпрос за един ред, 5-6 колони, нещо малко, да си ползваш това. Ако наистина вътре се появява някаква по-сложна иерархия от втора таблица, правиш втора таблица, защото смислено наистина трябва да имаш втора таблица. Но в случая се замисли дали тук се налага да имаш втора таблица или не. Освен това, тук ти с втора таблица няма да можеш да постигнеш същия ефект. Аха, имаш предвид тук горе да направиш... Ами, по-добре сви и двете колони долу, както е тук. По-правилно е, поне лично за мен, семантично. Втория вариант, при който можем пък да съберем две колони в рамките, т.е. две клетки в рамките на една колона, е с RowSpan. Слагаме стойност 2, например, на тази клетка. И вече оттам нататък тази клетка взима на себе си на следващата, след нея, която би се паднала мястото. И горе-долу имаме тър, в това ръ имаме две тър, имаме две тъдата, съответно това е първия ред. На това тър сме му казали колспан 2. Във второто тър, първото тъд, т.е. първата клетка, ще влезе директно ето тук. Просто защото горната е изява мястото заради ролспана. Така, ето колспан 1, колспан 1, колспан 2. Ролспан 2, ролспан 1, ролспан 1. Ето ви примерчето за това нещо. Имаме първия ред, първата колона и тук в този ред съответно имаме колспан и тази клетка изяжда мястото на следващата, която се пада. По същия начин, т.е. ето така, тези две клетки ще се комбинират в една обща. Във втория пример имаме три клетки, тази, тази и тази, като втората клетка ролспана я 2, т.е. тя ще изяде мястото на клетката, която ще падне под нея. И вече в третия ред имаме две колони, т.е. две клетки, извинявайте, едната ще дойде тук, ще пропуснем това място и следващата ще се нареди тук. Това е алгоритъма или логиката, по която тези клетки се подреждат в нашата таблица, когато имаме ролспан и колспан. Горе е това всъщност. Нещо е такова, би трябвало да изглежда нашата таблица. Така? Да, нещо подобно. Мисля, че го имаме на демо. Ето. Отново можем да си поиграем с инспектора и да видим този ред какво заема. Тази клетка, да видим, че всъщност заема цялото е това пространство. Нали, на текста плюс, нали, на долната клетка под нея, която е. И това важи и за останалите вече. Можем да видим, че тази клетка се нарежда тук, пък следващата тук, защото това място вече е изядено от горната клетка. Въпроси по таблиците. Не мисля, че има нещо, кое знае колко трудно в тях. Просто трябва да научите таговете, естествено да ги упражните. Домашните се надявам да помогнат за това. Ето тук, като си поиграете с да направите тази таблица, да направите тази втората задача може да си оставите след като минем форми, защото има някакви форми, пък тук в лекцията ги нямаше. И това ще е интересно да го направите също с таблица. По някакъв такъв начин да наредите елементите вътре в него. Така, ако нямате въпроси някакви, може да останете за упражнения, ако искате, можете да си ходите, както прецените.